Христо Христов, прокурор съм от районната прокуратура в Бургас, наблюдаващ конкретното досъдебно производство, за което днес ви поканихме на този импровизиран брифинг. Желанието ни е да ви запознаем с така наскоро разплетен случай, който е с множество пострадали лица, тежка икономическа престъпност. Малко повече детайли ще ви разкаже колегата Асен Фортунов, който е началник сектор икономическа полиция в областната дирекция, а пък ще взема становище после след. Добре. Здравейте, Асен Фортунов съм, началник на отдел икономическа полиция. В най-общи щрихи ще ви запознаем с извършената от нас дейност по документирана престъпна дейност на едно от задържано вече лице, смея да кажа. Така че ще почна в общата конструкция. В областна дирекция на МВР Бургас е получена оперативна информация за лице, осъществяващо престъпна дейност. Като в хода на тази престъпна дейност и по-скоро в нейното начало следва да отбележим, че визираното лице чрез широко застъпена рекламна кампания в интернет пространството промотира и презентира себе си като лице, притежаващо изключително висока степен на образованост, лице, което е специализирало в редица световни и международни университети, притежава определени умения в областта на банковото кредитиране. Не на последно място, визираното лице е съдебен заседател в окръжен съд Бургас, като също широко застъпва в презентирането си това, че фактически той се представя за магистрат, което би могло да доведе до даване на посока на определено дело, даване на ход или както ще използвам по-така широко достъпна терминология, решаване и оправяне на определени въпроси с конкретен резултат. В тази връзка и в тази посока се реализират изключително доверителни взаимоотношения на базата на интернет, телефонна комуникация. Следва да отбележим и да уточним също, че лицето избягва личния контакт. Пак казвам, телефония и интернет комуникация се осъществява. След създаване на доверителните отношения следва, условно казано, така наречената емоционална манипулация. Лицата придобиват така широка степен на доверие, започват да предоставят чувствителна информация, започват да предоставят лични документи, започват да предоставят информация, която да послужи, както вече споменах, за решаване на определени техни проблеми, въпроси в областта на банковото кредитиране, в областта на съдопроизводството и така нататък. Вследствие на това започва едно искане и впоследствие превеждане на суми, първоначално дребни такива в рамките на 300 до 600 евро, като това, което сме установили до момента, е преведени суми в размер на 100-120 хиляди евро. Установени са 10 потърпевши от извършената престъпна деятелност и искам само да добавя и да уточня, че продължава събирането на допълнителни данни, тъй като ние допускаме, че има още редица лица, които са потърпевши от тази, както вече споменах, престъпна деятелност. Изтеглени са множество кредити, само като детайл бих могъл да посоча, че едно лице е титуляр по 21 банкови кредита на стойност около 50 хиляди евро, само за това лице. Другите лица са с относително по-ниски суми, но общата сума, както вече казах, е значителна. Друго, което бих могъл да добавя като детайл по темата е, че в голямата си степен банковите кредити и въобще кредити като цяло са за изтеглянето и за менажирането им се използва системи от типа на Revolut, бяла карта, използват се институции като TBI и множество други такива банки, като само това е една първоначална маркировъчна линия на извършващото се към момента разследване. Друго, което мога да спомена, че са извършени на два адреса процесуално следствени действия, открити са множество компютърни конфигурации, телефони и куп други лични документи, данни за лични карти. Също следва да се отбележи, че банковите сметки, през които минават транзакциите, обикновено са на бездомни лица и такива с нисък статус на жизнен стандарт. Това е, което в най-общи черти мога да кажа. Ако имате някакви въпроси, на които мога да отговоря. 100 хиляди евро на човек, това? Не, общата сума е 100 хиляди, но това е установеното до момента.
като, пак казвам, продължават действията по разследването. Че аз допускам и предполагам, че сумата е значително по-висока. В момента съобщавам това, за което ние сме убедени и сигурни, че е настъпило като щета. Можете ли да дадете пример за какво всъщност ги е подвеждал? За дела? И къде за... е нарушаването на закона в дейността му? Както казах, лицето придава на себе си вид и формира една невярна представа, че е магистрат, т.е. окръжен съдия, и може да даде ход на определено дело в конкретна посока. Може да реши определен финансов проблем, свързан с банкова институция, наличие на кредит, който да бъде опростен, който да не бъде събран и така нататък. И това са общите параметри, в които то действа и, както казах, формира невярна представа в потребяващите лица. За решаването на делата, той иска ли е заплащане от хората, на които обещава? Това са детайли, които аз няма да вляза в конкретика, тъй като предстои да бъдат назначавани редица действия, процедури, изследвания, които ще дадат допълнителна яснота. А тези кредити, които са теглили потърпевшите, по негово настояване ли са теглили или просто те, за да могат да... по негово настояване, тъй като, пак казвам, е поето обещание, по-скоро е поет ангажимент, или да не бъдат връщани, или да бъдат, условно използвам термина, решени. Това е което мога да кажа. За колко дела говорим? Не ви разбрах. За колко дела вие казвате, той е обещавал да съдейства? Има ли реални дела в съдебната практика на Бургаския окръжен съд, в които той реално е участвал и в които са потърпевшите? Лицето, както споменах, е съдебен заседател. Той е взел участие в редица дела, а за кои точно е поет ангажимент, това предстои, или изобщо дали е поет ангажимент, предстои да бъде изяснявано в хода на съдебното производство. А какво се знае повече за лицето? От колко години е съдебен заседател? Нека да не го коментираме това. Да кажем, че периода, в който е съдебен заседател, не е никак кратък. Да взема думата, да кажа само, че мащаба на тази дейност надхвърля рамките на Бургаския съдебен район и има потърпевши от други населени места. Затова използваме повод да призовем и чрез вашите медии, ако има пострадали от територията на цялата страна, каквито към настоящия момент са установени лица, да не се колебаят, да сезират компетентните органи, за да могат да се разплете целият случай до край. Освен това, част от механизма на хората са подвеждани с всевъзможни доводи от предложение да се реши имотен спор, да им се окаже правно съдействие. Част от хората го описват, че им се е представил като адвокат, други пък казват, че е бил съдия. Тоест, разнопосочна е дейността, просто в момента подлежи на изясняване цялостната дейност, но използвам повода да апелираме чрез вашите медии, ако има хора, които са потърпевши, да сигнализират и да не се колебаят. Как се е свързвал той с тези хора? Чрез обяви в Фейсбук, много сериозна агитация чрез Фейсбук. Хората се свързват с него, така прехващат доверие, да попитат за повече информация, как могат да си оправят лошо цекаре, кредити, за които са образувани изпълнителни дела и така нататък. И всъщност оттам започва вече неговото, така да се каже, манипулиране. Предлагал ли е помощта си един вид на хора, които са били на негови дела, знаейки техните проблеми, и използвал ли е лични данни, до които имат достъп като съдебен заседател? Тези обстоятелства в момента те първо ще се изясняват, тъй като разследването е в ход от буквално 2 дни.